Тече ли българска кръв във вените на граф Дракула и защо някои историци твърдят точно това? Мене бая ги мисля штракнат. В нашето съзнание има един митичен образ, една легендарна фигура. Това е граф Дракула. Да бъде такъв. Има историци, които казват, че между другото той от български произход, покойния Божидар Димитров, казваше често това. Штракнат е, штракнат. Види какво е стриган. Дракула, че е човек, който е свързан с българската царска династия, и не само Дракула, говорим въобще за влашките князе, велики войводи, както се наричат от 15-16 век, това няма никакво съмнение. Имаме стотици техни грамоти, които са направени на прекрасен, чудесен български език. Това е бил техният език, поне до 17-18 век. И той е бил тук, на това място. Не ви стригате, штрапането. Как ви биле царейте? Слушай, штракнат е. Слушай, сега ще ти кажа. Ние сега чуеме да видиме да не можем да найме кой е чай. Ай, видите некоя вода, некоя гаят. Добре, ще ни се разсредят малко романците. Взехме им най-святото Дракула, че българин, че е бил Свищов, че майче е имал и жена в Свищов. Стига сме отстъпвали. Стига. На македонци, на сърби, на румънци, в края на краищата, нашата история си е наша история. Ние трябва да я знаеме. Тук не казваме, че това е обща история между нас и Влахия. Между другото няма румънци, защото Румъния се създава в средата на 19 век. Не кажувай никому, да не му се смее свето. Не кажувай. Ние къде се вратиме. Претори Илиев, Милитес Хонорис, Претори Сиркаров. Аве! Милитес Диктум, Прималегио! Италика! Прималегио! Италика! Прималегио! Италика! Страхотно. Благодарим за много интересно звучи. Бихме отишли с удоволствие. Влад Цепеш Дракула. Влад, съкратено от Владимир. Най-вероятно. Българско момче е Дракула, бе. Ясно е, това със сигурност братите румънци. Види, отивага, штракнат. Бая ги е штракнат. Не е салами, не? Не. И вие не кажувайте. Не. Засрамай. Тече ли българска кръв във вените на граф Дракула и защо някои историци твърдят точно това? Мене бая ги мисля штракнат. В нашето съзнание има един митичен образ, една легендарна фигура. Това е граф Дракула. Да бъде такъв. Има историци, които казват, че между другото той от български произход, покойния Божидар Димитров, казваше често това. Штракнат е, штракнат. Види какво е стриган. Дракула, че е човек, който е свързан с българската царска династия, и не само Дракула, говорим въобще за влашките князе, велики войводи, както се наричат от 15-16 век, това няма никакво съмнение. Имаме стотици техни грамоти, които са направени на прекрасен, чудесен български език. Това е бил техният език, поне до 17-18 век. И той е бил тук, на това място. Не ви стригате, штрапането. Как ви биле царейте? Слушай, штракнат е. Слушай, сега ще ти кажа. Ние сега чуеме да видиме да не можем да найме кой е чай. Ай, видите некоя вода, некоя гаят. Добре, ще ни се разсредят малко романците. Взехме им най-святото Дракула, че българин, че е бил Свищов, че майче е имал и жена в Свищов. Стига сме отстъпвали. Стига. На македонци, на сърби, на румънци, в края на краищата, нашата история си е наша история. Ние трябва да я знаеме. Тук не казваме, че това е обща история между нас и Влахия. Между другото няма румънци, защото Румъния се създава в средата на 19 век. Не кажувай никому, да не му се смее свето. Не кажувай. Ние къде се вратиме. Претори Илиев, Милитес Хонорис, Претори Сиркаров. Аве! Милитес Диктум, Прималегио! Италика! Прималегио! Италика! Страхотно. Благодарим за много поздрава. интересно звучи. Бихме отишли с удоволствие. Влад Цепеш Дракула. Влад, съкратено от Владимир. Най-вероятно. Добре. Българско момче е Дракула, бе. Ясно е, това със сигурност братите румънци. Види, отивага, штракнат. Бая ги е штракнат. Не е салами, не? Не. И вие не кажувайте. Не. Засрамай.